Здравейте, приятели! Здравейте, любители на красотата и на Иван! Виждаме се вече през месец септември с кампания 9 на Avon България. И сега ще разопаковам пред вас първата си поръчка. Какво има в нея? В нея, да си призная, има предимно нови неща, които ще бъдат в кампания октомври. Така че тези от вас, които се интересуват от Avon, от красота, нека да останат с мен и приятно гледане. Поръчката ми е само моя и да си призная на една доста нескромна сума, трицифрена. Но не можах да устоя на всичко това, което се предлага и от сегашния, и от следващия каталог. Поръчала съм също така и много мостри. Кашончетата са две, това е второто. Поръчах мостри на нов крем, който ще бъде в кампания 10, който е за чувствителна кожа и стимулира производството на колаген. Ще се опитам сега да покажа. Ето я листовката. Мострата е на кремът, на крема. И се надявам сега да се види какъв е неговия състав. Както знаете, когато излиза някакъв продукт, мострите са на щова годе добри цени. И съм поръчала от тях. Мисля, че 10 броя. Тъй като съм се абонирала за брошури, три кампании, сега е втората. Освен брошурите ни дават и три мостри за 6 каталога. Тук явно е паднала мостричката. Ето сияен ефект. Това е серума с витамин С, Пърсив. И от грим имаме любимия серум Фондютен. Нюанс натурален бежов. Също така поръчах и мостри на нов аромат следващия път. Дамски и мъжки. От дамския съм поръчала 15 бройки. Той се нарича Attraction Intense. Доста твърдо е картончето. Предполагам, че тук са 10 бройки. За съжаление, от мъжкия са в недостиг. Явно някоя мостра е паднала. О, ето нещо много интересно. Това са ваучерите, които получаваме с поръчка за 25 лева. На тази цена ние ще може да закупим тези продукти в кампания 10. Ами, моята поръчка е доста голяма, а той имал и още едно разгръщане. Дори в периода 1-16 октомври може да се поръча. Ето и гримчета. А, ето това ме интересуваше. Комплекта Planet Spa, който е нов в тази кампания. Трябва да имам около 5 поне. Ето ги новите Footworks, които са с едно странно нещо, което за пръв път чувам в живота си. Илипе. Масло от Илипе. Имаме ексфолиант. Имаме крем. И също така това е масло. Много ми е любопитно какъв е аромата. Може би маслото да отворя. Това е нов продукт в кампания 10.
Вижте какъв приятен такъв шоколадов цвят. Аромата е като на някаква ядка от сорта на лешник. Да, така и така го отворих, поне да видим какъв е на консистенция. Така много вкусно мирише. Нищо, че е за кръчета, може и на ръката да се намаже. Хубаво масло е според мен. Много приятно. Сега е в фокуса, така че представителите може да се възползват от тази оферта. Цената е по-добра за трите продукта, отколкото ако си вземем всеки по-отделно. Тук не се вижда състава. Нека да го видим на ексфолианта. Както и на крема. Да, той на самата опаковка е нарисувана някаква ядка. Надявам се да имам време после да проверя точно какво е. Да, това беше от мострите, от другата мостра, малко са се разлетили. Фокуса за представители. Акцента явно ще бъде новия крем от Anio, който ще разгледаме с каталога. Имаме и мини брошура. Да видим колко бройки са ми дали. Цели 3. Поръчала съм 6 каталога. 3 бройки. Добре. И ето още 3 ваучера. Продължавам с втория кашон, който е по-голям, по-тежък. Още една мини брошура, която ще разгледаме с каталога. Ето го и дългоочаквания каталог, който също е като тетрадка. Да видим колко страници е. 212 страници. Трябва да имам 6 каталога, които съм платила от абонамента и още един, който ми се дава за 45 стотинки заедно с фокуса. Това са 6 каталога. Единия, който е с фокуса. Това е органайзера. Нещо, което съм поръчала е от сегашната кампания. Него ще го разгледаме. От нетната оферта съм си поръчала четката. Както винаги не съм си взела ножица. Тази нетна оферта, тази четка е на съвсем приемлива цена. Може би се сещате, че вече са по 15 лева. Тя е за фондютен. Точно такава нямам. Номер 104. Така и не мога да си намеря идеалната четка за фондютен. Поръчах също така и турбички. Макар, че сега им повишиха цената, но се оказаха така много удобни. Тези са средните хартиени турбички, много приятни. Имам още каталози за кампания 9, 1-2 броя. Поръчала съм също така мостри на новия мъжки мъск. Поръчах също така и на новия в следващата кампания Парсив, Кашмир, но за съжаление не са налични. Ето го и другия органайзер. Имари. Нов аромат следващата кампания. Еклипс. Имари Еклипс. Аз съм любителка на тази колекция. До сега може би само един аромат не съм си закупила. Тя определено е така за любители. Да видим сега какъв е аромата.
Тези аромати са така на съвсем прилична цена от 10 лева бяха преди, сега мисля, че вече ще са към 13. Точно нотките, не мога да се сетя какви са. Трябва да ги видя в следващата брошура всъщност. Но определено това не е аромат, който да подарите, освен на дама, която знаете, че харесва по-особени аромати. Така нещо дървесно ми се струва, че има. Да, всъщност ето да видим и част от новия каталог. Розов пипер, тубероза и сандалово дърво. О, каква е тази цена? 18 лева. Но може да си го купим за 11,99 с ваучер. Така че пазарувайте поне за 25 лева в кампания 9 и ще ги имате. Моята луда амбиция да имам чанта на Avon. Това е чанта, която ще бъде в следващата кампания. Виждате, че тя е на цвят бордо. Един куп пари е. Сега има във фокуса за представители, но виждам, че удовлетворява до тук всичките ми изисквания от към дръжка, големина и цвят. Ще я видим заедно с органайзерите. Ето и една друга чанта, която в момента не мога да определя какъв цвят е. Може би е тъмно-синя. Тя е чанта през рамо, така като лодка. И нея също ще я разгледаме. И това беше всичко в кашонче номер 2. Но сега искам да продължа с едни продукти, които си взех в предната кампания. Но някои от тях са нови в тази. Това е, например, аромата Black Suit Hot, който излиза в обем 125 мл. Виждате колко е огромен. Нотките са му имам поне двама рожденника в скоро време, така че исках да се подготвя по-рано. Друг аромат, който закупих по-скоро като комплект, това е последния Wild Country Rush. Малко по-скъпичко го взех, отколкото когато излезе, но докато се начудя дали ми харесва аромата или не. И той поскъпна с 2 лева. Всъщност, нека да го видим как изглежда. Отново идва без целофан. Ето я красивата бутилка, която така наподобява уиски, но разбира се, никой няма да си помисли, че това е уиски. Тук дори има релеф. Това е нещо ново, според мен. И ето го пулверизатора. Няма да пробвам аромата, тъй като е за подарък. После, разбира се, ще изтрия отпечатъците, които оставих по бутилката. А ето това е кърпата за глава, която сега е в оферта. В каталог, извинявам се. Явно светлината вече съвсем намаля. Ами се иска да ви покажа и два гел молива. От новите. Но явно няма да стане и ще ги покажа преди да започна прегледа на чантите и органайзерите. Сега да покажа очните гео-линии. Тъй като имаме лотария представителите, ми трябваше още една известна сума, за да се включа с второ участие за машините за нано еспресо. И реших да поръчам от тези моливи. Те винаги си трябват като цяло, така че мисля, че не сгреших, още повече ако спечеля, разбира се. Не, че нямаме такава машина, но все пак. Направени в Германия. Sage Shock. Каквото и да означава това.
Знаем, че те са от тези, които се острят. О, много блестящ цвят. Много лесно се нанесе. Не мога да го определя точно какъв е. Между зелено и кафяво. Някакво блестящо каки, вероятно. И ултравиолет. Цената им мисля, че и в тази кампания е 8 лева. Този така също има някакъв блясък, но е много по-дискретен. Виолетовия. Това, което другото не ви показах, е тази шапка за баня. Ето как изглежда на модела. Шапка за душ по-скоро. Много ми харесва десена. Аз обичам такъв тропически десен. Материал. Няма да мога да видя в момента, но нека да видим самата шапка. Очудвам се, че е така доста мека. Тези, които аз имам, са много по-твърди. Да, вижте, големичка е. Пише, че 28 см в диаметър. Разбира се, 100% полиестер. Предпазва косата от намокране, под вана, под душ. Удобна и водоустойчива. И как да я устоя? Погледнете каква красота е. Много, много красива. И сега да преминем към органайзерите. Първия кутия за съхранение. Размери 60 на 45 на 30. 60, 45, 30. Това е органайзер за съхранение под леглото. Този, който е отгоре. Мисля, че е доста голям наистина. Тук дори имаше прозрачно, да, ето го прозрачното място. Отгоре имаме цип. Аз го затворих, чудесно. И пак ли ми се е паднало нещо дефектно? Не, затваря се. Десена е приятен. Струва ми се, че отстрани е доста високо. Това все пак са 45 см. Тук има някаква дръжка. Отпред е прозрачно, за да може да виждаме все пак какво сме сложили. Още една дръжка, да можем да го издърпваме. И отзад вече няма нищо. В смисъл няма дръжка. Тук има някакъв етикет. Hidden Home. И това е единият органайзер. Да видим сега и другият, който е за съхранение на ботуши и дрехи. Размер 70 на 35,5 и 17 висок. Това е вторият. Той така изглежда дори още по-голям. Но всъщност сравнение с другия не ми се струва толкова голям. Така, тук имаме дръжка.
отстрани няма нищо интересно. Цената на този е 26 лева. Тук също има дръжка. Да не ви я показвам една и съща дръжка. А, не. И от двете страни има дръжки. Отдолу е такова сиво. Нямаме прозрачна част този път. И да видим отвътре как е. Много ми е интересно. Отваря се само до тук. Този разделител какъв е тук. Надявам се, че се вижда. За него какво пише? Удобен за съхранение под леглото или в килера, побира бутуши и дрехи за спретната къща. А да, ето го разделителя тук как изглежда. Но във всеки случай аз не бих си сложила обувките там, където са ми дрехите. Моите обувки стоят по кутии. Може би ще послужи по някакъв начин. Надявам се. Значи този органайзър, ето чак до тук се отваря. Дано не съм го развалила. Да ви призная, на мен той не ми е толкова симпатичен, колкото другия. И така, това са органайзерите. Първият органайзер, пропуснах да кажа, цената му е 22 лева. На този е 26 лева. Може би човек трябва да съобрази точно какви дръжки го устройват. Ето го отново и другия, който е така по-висок. Има и прозрачна част. Да припомня, че той е 60 на 45 на 30. И така, това са органайзерите. Сега да преминем към новините от следващата кампания. Започвам, може би, с синята чанта. Ето, погледнете я тази красота. Много не се вижда ясно във фокуса, но реших да си я поръчам. Размерите са и 34 на 8 на 18,5. Кожата е много мекичка, полиестер и може би полиуретан. И вижте какъв хубав орнамент има. Златист. Това така ме спечели за нея. Видя ми се много интересна. Ето. Тук така интересно имаме възел. Имаме широчина. 8 см. И да видим вътре има ли нещо. Има, разбира се, един така големичък джоб с цип. Да, голям е. Може би ще побере и един смартфон. А, всъщност от тази страна имаме място. Но вече няма такива телефони. Разбира се, е много лека, много приятна. Харесва ми. Цената може би видяхте. Следващата кампания е 53 лева. Освен тази красота си закупих и една друга красота, както видяхте преди малко. И това е ето тази чанта. Тук е на цена 100 лева. Аз съм я взела за по-малко от фокуса. Виждате как добре е опакована. Това мисля, че беше сафиано ефект. На тази светлина е малко по-бледа, отколкото беше одеве. Преди малко. Как хубаво мирише. Имаме дъно.
да ви да размерите какви са. 34 на 11 на 28. Каишката е от 59 до 119, а дръжките са високи 28 см. Това е много хубаво. Може да се носи както на ръка, така и на рамо. Тук имаме един джоб само. От тази страна няма нищо. И да видим какви отделения ни предлага. Цип. Така. Тук за разлика от други чанти имаме някакво отделение. Ето я дългата каишка. Проверявам, защото имаме една такава чанта, която се оказа, че не е с две отделения, защото тук така човек може да си види ръката от другата страна. Но тази не е такава, има си две отделения. Тук джобче за мен за цигарите. И тук още един голям джоб. А тук имаме и една кукичка, която може да ни служи да си закачим ключовете. Джоба е щогоде голям. Като разпределение не съм особено очарована, защото мисля, че тук няма да мога да си изправя телефона, но ще проверя. Тук не знам защо така е по-плътно. Може би си има някакво обяснение. Да ви кажа, доволна съм, защото обикалях магазините и за 100 лева такава чанта не видях. Има такива, които или модела ще ми хареса, но няма ми хареса материята, или обратното, така че съм доволна и ще задържа и двете чанти. И мисля, че това беше всичко от мен за днес. Нека да видим и гел. Моля ви, дали се размазват. Според мен не се размазват. Аз все пак отдолу сложих и крем, и маслото преди малко, така че мисля, че се държат съвсем прилично. Ами, благодаря на всички, които бяха с мен. Харесайте видеото, ако ви е харесало. Абонирайте се за канала ми, натиснете камбанка, за да получавате известия, когато имам ново видео. И ще се видиме скоро с прегледа на каталога. А за сега приятна вечер, хубав ден и до скоро виждане!